Новото влиза и започва да рапира в същата секунда. Хейтера умира, слушай са, брат, ти си някакъв психопат, не ме дразни, че ще те ударя и ще ти дойде бързо опофат. Не дей да се правиш на голям тарикат, то ще паднеш по врат. Дебата и аз мрак, миришеш на гад, да си гей, си пръв, иначе за мен си просто стръв. Разбери, да те направя целия в кръв. Чуй само как рапира Малин, турбото никога не умира и няма и да спира. Ще ви препарира, минава през теб, сякаш той е тира. Хейтера от коментарите да не се обажда, защото нещо много се да се заяжда. Не че го мразим, просто мислим да го сгазим.